Я иди там при Дани и Марти да е някаква селско-стопанска снимка да става. Ей! Дани, я покажи нататък как солите там, дядо, да? Там до домата, да? Добре да вземи пръст от там, сега къде идваш? Аз ви правя едно видео. Филмче. Да е по-интересно. Диди. Тати, гледай са катастрофа! Тати, гледай! Гледай катастрофа! Гледай, тати! А кой работи там, бе, Дани? Дида какво прави? Това какво е? Ги мотика това. А той какво засажда, дядо? Ма хубаво го кажи, че не те чувам. Кажи тума! Тума! Браво на Дани.